Здравейте хора, избрехли в още нови на Майнкрафт. Сервер. Днеска съм малко по-мисля. Имаме бъл. Е тук. Затича. Не питай се как се малко. Как се трябва сега да вървим да разгледам. Стан, който чай тук малко затворя неща. Добре, не трябваше да затварям, но... Да, тук имаме ферма за животни, които трябва да докараме. Кажи ми сега. Нямам шапни с 5 метров намечам. Брадата са мендинг, куршенста мендинг. Тъс айрон кирка намерих. Няма да направя. Но вече да, то сервер сме малко по-готвен. Имам диамант. Скоро ще е време и за нея. За това сервер вече ето такъв диамант е. Семен точки. Трябва да направим. Къде ще върна да копая пак? Не са копай. Трябва да намеря обсидиан да направя недарайт портал. Недарайт портал. Ох, какво ми става? Недарайт портал. Той епизод също ще мисля, че е кратък, по-кратък ще от другите. Въпреки че не мога да ги правя и те и да искам не мога да ги правя дълги. Малко кода това е.
Con invece tucca ma Sam Sharkness pitch mengi. Andiamo sui picchettri. No, è tucca. E tu invece craft casa. Pet și smuce. De care să o abunea raițe. Stai că până la toată.